На работа ли? Тя ще печели парички, значи. И какво ще ти купи, обувки или рокничка? Рокничка, браво. Така трябва, рокничка. Да. Айде масажирай. Масажирай кръчетата на Леничката. Ето тук е засегната. Кълката е засегната, тази та се е по-зле. Тази е прекарала вече, горе-долу се отпусна, ама тая е зле. Айде после краката. Дай да освободиме. Сега ти можеш ли така да се измиеш, да се извъртиш пръст? Както съм аз. Да, така Ти трябва. снимаш ли? Така Да, трябва. така трябва. Ето гледай го. Този как е. Айде, Чедо, айде, помагай. Гледай, ти снимка ли правиш? Снимка само. За да фанеш нивото, да фанеш. Да. Стара дискотатива. Поносила си е бая. Първо, ела малко тялото към мене, защото ми идваш малко далечко. Така. И като ти кажа поеми въздух, ще напълниш стомаха с въздух, без да мърдаш, без да трепкаш даже. И ще го задържиш, докато не ти кажа. Хайде, Чедо, поеми въздух сега. Напълни дробовете. Напълни гърдите хубаво и задърж, не дишай. Тая тънкост не може да се снима. Нали? Така, браво. Браво, моето момиче. Браво. Спусни на молето. Дишкай, Чедо. Спусни на молето.